Здравейте, уважаеми зрители! Денят започва своя разказ. През тази година, по различен начин, на много места, вероятно навсякъде, ще бъде отбелязана 140 годишнината от Априлското въстание. Ние обаче дърпаме един сюжет в аванс, един сюжет напред, защото един от големите герои на Априлското въстание има двойна годишнина сега, през 2016 година. Говорим за Таньо Войвода. Тази година се навършват както 140 години от гибелта му на 14 май 1876 година, така и 170 годишнината от неговото рождение, която мина преди няколко дни на 5 април 1846. Тръгваме подирите на този, както го наричаме, обикновен герой, с пълното съзнание, че обикновени герои не съществуват, но имаме пък едно голямо предимство. Разполагаме като ваш събеседник, с негов потомък, пряк потомък. Това е Димитър Стоянов. Здравей, Митко. Добър ден. Заглавието слагаме така. Таньо Войвода, един обикновен герой. По-нататък, след като поразкажем това за него, ще се спреме и на неговия образ и всъщност кое е обикновеното, кое е специфичното и кое надвишава историческата мярка. 76-та година, да вземем като отправна точка, когато Таньо вече е наречен войвода и поема към България от румънските емигрантски среди. Да, той по това време е установен в Турно Магореле, след което се премества в Олетница и оттам всъщност основно се събира четата, с която в последствие преминава Дунава на 17 май 1876 година по стар стил. Да. Това е същия ден, в който и Ботевата чета костира на Козлодуйския бряг. Общ корен имат ли двете акции? Ботевата и Таньовата? Всъщност идеята е на Христо Ботев, който в началото на април я развива пред другите дейци на БРЦК. На това обсъждане, на което Ботев предлага да има и втора чета, присъства Никола Обретенов, който в последствие се среща с Таньо в Турно Магореле и като му казва така, че председателя на БРЦК настоява за втора чета и за това, че Олетнишкия революционен комитет има готовност да събере и въоръжи една малък отряд, предлага на Таньо той да стане воевода на тази чета и Таньо веднага приема. Някаква обща стратегия обаче имат ли двете акции? Ботевата през Западна България и Таньовата в по-източната част? Да, всъщност самото априлско въстание, там можем да видим събрани най-добрите идеи на Раковски и на Левски за това как да се освободи България. Защото основната теза на Раковски е той е повлиян силно от гарибалдийски идеи. Неговите идеи са да се формира боен отряд извън страната, който да навлезе, докато Левски залага на вътрешното революционно движение. И всъщност априлското въстание и комбинира тези две неща. Подготвя се вътрешно основно въстание, докато Ботев така изпълнява по-скоро Раковския план. Като идеята е четата на Ботев да подпомогне въстанието във Врачанския революционен окръг, докато четата на Таньо Стоянов, който е родом от Сливен, е била идеята да мине през Делиормана, да събере каквато подкрепа успее от българското население там и да подпомогне въстанието в Сливенския революционен окръг. Сходна участ, за съжаление, в най-печалния смисъл на думата имат и двете акции. За Ботевата знаем повече, за Таньовата сега ще разкажем. Само да тръгнем от едно собствено признание на самия Таньо Войвода, който преди да тръгне казва така. Знае, че нищо не можем да направим. Знае, че народът ще пострада, но не можем да не отидем в България и да не умрем, защото сетне ще ни нарекат страхливци. Това ли е неговото верио? Това ли е неговата психологическа и така и въобще национална същност? Това е националната същност на българския революционер от това време. Това е не на всички обаче, защото има хора, които остават в Румъния, примерно, да речем, хора като Панайот Хитов и Филип Тотио не са пожелали да оглавят нито четата на Ботев, нито четата на Таньо Войвода. Добре. Това... Всъщност тази мисъл е извадена от мемуарите на Панайот Хитов, където той за кратко се спира на своето познанство с Таньо Стоянов. Знаем, че е запазена кореспонденция, която Таньо е изпращал писма до Панайот Хитов в Белград. И от тези писма можем да съдим, че той е имал Панайот Хитов като един от своите ментори. Защото в писмата си Таньо пише, трябва да дойдеш да видиш какво сме направили. Ако не можеш да дойдеш, пиши ми съвети, с които
нали, да ми послужат за делото. Първоначалният път на Танилата чета, между другото, съвпада с пътя на тази на Панайот Хитов от 1867 година. Така че той така върви по стъпките на големия войвода. Сега тази нагласа специално, която направих, може да се изведе от цитата, тя е казана и от Левски. Каза, народният човек трябва да... Истински народният човек, каза Левски, трябва да се стреми всичко за народната работа да даде, ако не сполучи да умре за нея. Това е една осъзната саможертва, обаче. Тук в случая на Таню войвода, предварително му е ясно всичко сякаш. Аз ще се върна в момента да направим, може би, една ретроспекция в момента. Защото нали, Таню войвода почна напоследък да навлиза в българската историография, но много инцидентно, само с своята чета. Между другото, тук една скоба. Как си обясняваш това, че той беше поставен някакси в страни от основния образ, който представяха и учебниците и книгите на Априлското въстание? Какво обяснение имаш ти за това? Честно казвам, нямам обяснение. Пропуска е. Не е ненормален. Не трябва да забравяме, Няма някакъв скрит подтекст. Не мисля. Не трябва да забравяме, че 7-8 години след освобождението Вазов пише епопея на забравените. В епопея на забравените са имената на Левски, на Раковски, на Бенковски. Тоест, първите години след освобождението може да се мисли, че дори Левски е бил забравен. Щом попада в епопея на забравените. Но така никога не е късно да възродиш подвига, на който иде от националните ни герои. Самия Таню, той е роден в Сливен, в семейството на Стоян и на Петъра Куртеви. Има по-голям брат Курти и по-малък брат Димитър, който неговия по-малък брат Димитър. На който ти си пряк наследник. Той ми е моя прапрадядо, той е първият Димитър Стоянов в семейството. Като името се предава и е стигнало до мен. Знае се, че Таню Стоянов е бил личен приятел на Хаджи Димитър. Освен това, точно този разказ на Панайот Хитов, там Панайот Хитов казва, имаше едни момци от Сливен, които искаха да подишат въздуха на временната свобода в Балкана, да се спречкат с тирана. Таню беше един от тези младежи. Тоест, още от младите си години Таню е хайдутствал известно време, бил е хайдут. Той е преминал през всичките форми на личното си отношение към османската власт. Защото има и хадусване, после има и комитетлък и чак накрая идва воеводството. После през 1971 година става един от основателите на Сливенския комитет на вътрешната революция. Посочен лично от Васил Левски. Тогава още не е, тогава е само от учредителите. Левски присъства, разбира се, на това учредяване. В последствие Левски през ноември 1872 година се връща в Сливен. Тогава Таню му е назначен за личен водач, развежда го из Сливен, до Котел, до Стара Загора и Левски на тръгване го назначава за апостол на Добричко, Търговищенско, Мурташко и Котленско. И му много голям район е това. Доста голям район и от северната страна на Балкана, което е малко интересно, но така Левски му издава и лично пълномощност, което му поверява личното си доверие. За съжаление, след залавянето на главния апостол, на апостола с главно А, както сега се обръщаме към Левски, макар че и всички други са имали това обращение и съответно и самия Таню в неговото пълномощно. След залавянето на Левски, разкриването на ВРО, Таню е заловен. Арестуване, за кратко е освободен, но 2-3 месеца по-късно пак е арестуван, осъден, по време на арестите се е изтезаван, без да разкрие нищо от комитетската мрежа. Това е едно 25-6 годишно момче тогава. По това време е на 25-6 години, изтезаване, след което не издава организацията, осъден е на доживотно заточение, пратен в Диарбекир. И в влашките среди той е познат като Таню Диарбекирски. Прекарва 2 години в Диарбекир, откъдето успява да избяга и с големи трудности се добира до Влашко. И през това време обаче турските власти, подозирайки, че той се е укрил в родната си къща в Сливен, отиват и я запалват, залавят родителите му, изтезават ги жестоко. В резултат на тези изтезания майка му Петра, моята прабаба, реално, с нея също имам пряка линия, тя умира от мъките, които са й причинени.
Така че всъщност Таню е минал през абсолютно всички етапи, всички форми възможни, всички случки, които могат да се случат на един революционер от това време. От времето точно пред освобожденското време. В Влашко общува с най-видните личности на БРЦК. Някои от тях ги споменахме, но той има срещи лично с Ботев, с Стефан Стамболов, познава се, както казахме, близко с Панайот Хитов. Никола Обретенов лично му възлага ръководството на четата, така че той е един от централните хора на Българската революционна организация през цялото и време. Реално. Да, даже съм чел, че самия Панайот Хитов го описва като така неочаквано за него подготвен човек. Разсъдлив, много разсъдлив. Да, не само безразсъден, а и разсъдлив, което е... Не, с правилна преценка, но нали, цитата, който направихме за това, че няма как да не се отиде и да се умре, щом трябва, нали, показват, независимо от това, че му е било ясно колко са им нещастни силите, че и нещастни, тези нещастни сили в крайна сметка обръщат хода на историята. Точно така. Сега да тръгнем наистина в тези дни, майските дни, пътя на четата на Таню Войвода и вече неговата гибел, която, както и ти казваш, тя е вградена в нашето освобождение неминуемо. Пътя от Тутракан до неговата гибел. Защото има нещо сходно с така пътя на Ботев, който минава през една глуха България. Да. Нещо подобно има и в неговата участ. Да, горе-долу пътя на четите само разделен само от пространството, от нищо друго. Когато идеята е била, когато четата минава Дунава при Тутракан, днешното село Пожарево, се насочва към днешния град Исперих. Старите имена не ги помня, няма нужда да се споменават, да се ориентират хората. И до Исперих има две големи български села, Хърсово и Голям Извор, където има комитети. И идеята е да се проводят пратеници в тези села, да вдигнат подкрепа за хора, които да се присъединят към четата. За съжаление обаче, хърсовци казват, че техните подготвени младежи са заминали за Горна Оряховица, когато избухва въстанието, а от Голям Извор още отказват да дадат такава подкрепа, което е първото разочарование за четата. И тя се насочва към следващото село, по Бит камък, където провождат своя водач Стоян Заралията със същата цел, но Стоян Заралият е стар бунтовник, бил арестуван в Русе, човек много едър. Той е избягал от русенския затвор, като е счупил решетките на затвора с голи ръце. И затова е познат, добре познат. Той нещо подобно физически е бил и самия Таню Войвода. Да, има такива описания, че е бил едър. Много здрав. Специално Заралият е бил... случая много... Казвам го не случайно, защото точно в момента, в който той стига в селото, там за Злаочес пристига и едно русенско зептие, което веднага го разпознава, като избягалия затворник от Русе, заради огромния му ръст, и нарежда да бъде арестуван. Така че в Побит камък не се случва това да бъде вдигнат. Веднага извикват, разбира се, първенците на селото, за да ги сплашат. Самия Заралият много интересно не предприема никакви действия срещу пленителите си. Предполага се, за да не навлече гнева после на Башибозука върху селото. И четата прави опит да пресече конвоя и да освободи Заралията. Не само и от другарско чувство, но и от това, че той им е водач. Реално не биха могли да се ориентират без него. Но конвоя минава по друг път и четата не успява да засече конвоя и да освободи Заралията. След което четниците са много ядосани. Те си мислят, че Заралията е бил предаден. И предлагат да се върнат в селото и да го накажат за предателството. И даже първоначално тръгват в тази посока. Вървят един ден и се предполагат, че като са стигнали пред селото, Таню войводата лично успял да ги разубеди, че това няма да е правилно, да посегнат на собствените си хора.
и че трябва да се опитат да продължат към Търговище, където има повече български села и да опитат да направят каквото е възможно. Да. Даже има така желание от четата да тръгне и обратно към Русе. Има и някакъв миг на разколебаване. Има миг на разколебаване, даже тръгват от Повиткамата на обратно към Русе. Но в крайна сметка войводата успява така да защити авторитета си и да ги убеди, че трябва да продължат на юг и да направят каквото е възможно. След което следват няколко дена така премеждия, в смисъл пътуват основно през нощта, за да избегнат да бъдат засечени. В крайна сметка са засечени и край село Ломци водят първото си сражение. Колко дни след тръгването от Тутракан става това? Това става една седмица след тръгването, някъде към 24 май. Проблема е, че те вече са останали без водач, така че малко се лутат, не могат да намерят точно пътя. И край село Ломци са засечени от потеря, водят едно сражение, много успешно. Имат само един ранен другар, един ранен четник, след което през нощта се изтеглят, но заради ранения не успяват много далече да продължат своя път, стигат до село Светлен, където се укриват в една малка кория и в тази кория попадат две турчета пастирчета. Четниците ги залагат, за да ги разпитат, най-малкото да се ориентират. Тук е една много ключова вече ситуация. И тук е много ключова ситуацията, защото в последствие четниците настояват децата да бъдат убити, за да не бъдат издадени. Таньо категорично се противопоставя на това. С думите: ние сме тръгнали да освобождаваме България, а не да убиваме деца. Да. И просто заявява се, даже той има и така разказ на оцелял четник, нали, той казва: войводата с неговите философии се разкри пред децата, че сме комити, разпита ги, след това ги пусна да си вървят. И съвсем скоро, след като децата тръгват, от трите околни турски села се дигат потери. Четата води още едно сражение край село Светлен, след което през нощта отново се изтегля и стига до своята окончателна позиция на Керчан Баир, до село Априлово. Първоначално мислят, че са успели да се измъкнат, но се оказва, че потерите са ги проследили. Към тях се присъединява и редовна турска войска, Аскер, ескадрон конници. И в крайна сметка четата е обградена, разделена е на две части и е в подножието на Керчан Баир, край една воденица. Таньо войвода дава знак на четниците, които с него, да се оттеглят и застава на тесен брод. Сам, за да прикрива отстъплението на своите четници и влиза в ръкопашен бой с преследвачите. По разказите на четниците, преди да бъде умаломощен от раните си, успява да убие 6 от преследвачите, след което там намира своя край. Да, режат му главата, както си е нормално по това време, според турските. Главата е отрязана, разнесена е по българските села за назидание и е увесена в град Попово, на площада, където през нощта двама будни българи с голям риск за живота си я свалят и я погребват в поповските гробища на място, което, за съжаление, не е ясно. Но поне имаме горе представа. Сега хубаво е да влезем в образа, в личността на този човек, а не само в неговите героични подвизи, защото казахме, ключовия момент е, в който той знае, че децата така или иначе ще го издадат, но не им посяга. Тук е много важно да го разгледаме, но преди това да кажем нещо. Колко човека наброява четата на Таньо войвода? Четата е общо с войводата 28 души. Да, защо е толкова малка в сравнение с Ботевата? Защото така предполагам и такъв анализ си правя. Първо, нали, всички знаем, че Априлското въстание избухва преждевременно. Да. Второ, идеята на Ботев очевидно идва малко късно. Може би късно му съобщават, че има такава някаква готовност все пак. В източната част да има и втора чета. И за краткото време на практика идеята се ражда на 12 април за един месец, което по това време все пак и комуникациите са отнемали време. Това е, което успява да се събере като чета. Все пак при Ботев са доста повече. Тук с тия 20 човека, това си е жива гибел още преди тръгването.
20 човека срещу империята. Имало е план, че поне от 3-4 села ще ги подкрепят, което, нали, предполагам, че са се надявали да наберат още, така да станат по-стабилен боен отряд и когато навлезнат в възстаналите райони да имат възможност да бъдат подкрепени. Да. Така че не мисля, че е било съвсем така да отидат съвсем на заколение, но в крайна сметка наистина този момент с двете деца показва, че Таньо като разсъдлив човек, както го описва Панайот Хитов, вече си е направил сметката какъв ще е края и че няма смисъл да опитва че няма смисъл да опитва да прикрива повече четата по какъвто и да е начин, че единственият изход е, както казва Левски, като не сполучиш да загинеш за отечеството. И все пак много е важно, че това решение е, според мен, е основно, решаващо, защото то не опетнява националната кауза. Сега в момента в съвремието сме свидетели на такива мнения циркулират. Разбира се, всеки има право на мнение, но нали, че българското революционно движение, това са били едни най-обикновени бунтовници от гледна точка дори на империята, ги наричат, бандити, терористи и така нататък. Но ето тук можем да направим контрапункта, докато в Батак и Перущица биват изклани хиляди жени и деца. Българските революционери казват не, ние няма да колем жени и деца, защото не това е нашата кауза. Нашата кауза няма как да се принизим на това ниво. Нашата кауза е освобождението на нашето отечество. Ние сме готови на всичко, дори да умрем, защото там нататък то е ясно. Нали, че като бъдат издадени, края е близо. Ние ще умрем, но няма да го опетним с кръвта на невинни и на беззащитни хора, пък били те и от нашия противник. То всъщност това е големия пиедестал. И това търсим в личността на този тип хора, като гледаме през Таньо Войвода. Да, трябва да си има предвид, че това е човек, на който само преди няколко месеца майка му е била изтезавана до смърт. Брат му също, между другото, като научава, че четата е минала Дунава, тръгва, може би събира също малък отряд и тръгва на север да я пресрещне. Най-вероятно е бил засечен в Балкана от брат му Курти. Брат му Курти, големия брат. Най-вероятно е бил засечен от потеря в Балкана и повече няма вест от него. Сега, третия брат обаче остава жив, следствие на което ти си тук в момента. Да, моят прадядо. Много интересен штрих има, който в крайна сметка характеризира целия род по някакъв начин, защото за Таньо разказахме, за Димитър няма толкова разказ, но ето какво много интересен случай и много показателен. Братът Димитър отхвърля, след освобождението, отхвърля съветите на хора да подаде молба за пенсия, като имаме предвид, че имало такива българи от типа на този, който подава молба за пенсия с това, че срещнал Левски и не го предал. Има го и това. Има и такива хора. А все пак този Димитър, представител на рода на Таньо Войвода, се отказва от въобще да подаде молба за поборническа пенсия с думите: неща, всичко си имам, здрав съм, мога да работя, слава Богу, че се освободихме от турците. Парите ще върнат ли Таньо и Курти? Пък и държавата ви все още е слаба. Ето го един мотив. Такива цитати казват всичко. Много е трудно въобще да коментираш и да търсиш по-дълбок смисъл, защото техният смисъл просто е пред очите на всички. Просто трябва да следваме този пример, да го носим това в сърцата си. Всеки ден, пред всеки един от нас се поставят някакви изпитания. И когато имаме такива изпитания, всеки може да прояви слабост, така тщеславие или алчност. Просто да си ги припомняме тези неща, да ги пазим в спомена си, че имало такива хора, които родината е била преди всичко за тях, които са си правили ясно сметката, че парите няма да им възстановят това, което те са загубили, че това, което те са загубили, е възмездено със свободата, която е спечелена, и че щом сами могат да се справят, няма кой да има нужда да им помага и че тези средства могат да отидат за нещо по-полезно, за да стане държавата по-силна. Така, точно във връзка с това последното, което казваш, и ще завършим с едно обобщение на Стефан Стамболов, който във връзка с тези лични качества и въобще с менталитета на цялата епоха казва така: не трябва да се освобождава никой народ. Народите трябва да се освободят сами
или да загинат. Това е. До следващия понеделник в новия сюжет.